За начало стават 6000 лайки тъпите, защото за най-малки деца буквално са перфектни. Така че дори да са истински, да не са истински, той си е свършил добра работата, то си личи. Отделно изобщо не са бази тъпите, защото изобщо не знаят какъв е смисъла и ако знаехте, нямаше да казвате така. Лично аз мисля, че всяка една спировка трябва да има голямо значение за теб, за да си я направиш. Вече виж, какви сме си направили, това си е наше решение, защото в крайна сметка ние си знаем за какво сме. Един текст не трябва да се гледа само колко е як, защото примерно дава дори предавания по телевизията, такива си дават. Виждаш, че дават само дето с история, някой е починал, направи статус, ало не дават някой дето ти ви казва, оле, баси яка е тази, искам да си го направя. И това за нас има значение, така че ти не го знаеш и само седиш такъв и оле, баси тъпи статуси. Това е друг въпрос, че ти никога няма да си направиш статус с смислен статус. Пък както Пети каза, дори да не са истински, който и го е правил, си свършил много добре работа.